السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه أولئك هم الفائزون. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا ولا يبدلنهم
من بعد خوفهم النار يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول وَلَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. ये आयत जो मैंने तिलावत की हैं тези стихове, които аз рецитирах, те са от главата Нур и стих за истихлаф и този стих, в който че във вярващите ще имат хилафът, системата хилафът, това обещание беше. И в този стих и другите стихове разказват тази тема и във всичките тези стихове Бог и Неговия пратеник да подчиняваме и да изповядваме техните заповеди, изпълняваме техните заповеди. Ако така ще стане, тогава Бог ще даде награда за хилафът и ще изпълнява своето обещание за хилафът и ще превърне страх в мира и ще накаже на враговете. Тези стихове превод е така, че вярващите, отговор на вярващите, когато те ще бъдат викат на Бога и Неговия пратеник и да решават техните проблеми, те ще казват, че ние слушахме и ще починем. И те са онези хора, които ще имат успех. И онези хора, които ще подчиняват на Бога и Неговия пратеник и ще имат страх от Бога и ще са богобоязливи, те ще имат успех. И онези хора, клянат се в името на Бога, че ако ти ще заповядваш на тях, ще излязат от домовете си, кажи, да не клянете в името на Бога. Ние имаме заповед да подчинявате, който е добър подчиняване и който ви вършите, Бог знае всичко. Ти кажи, подчинявайте на Бога и подчинявайте на Неговия пратеник. Ако ще превърнат обратно, тогава на този Расул е задължен за това, което Бог заповядва на него. И на вие ще подчинявате това, което вие, ако вие се подчинявате, тогава ще бъдете на правия път и работа на пратеник е, че той е да ви само посветва. От вас, които вярват и които вършат добри дела, Бог е дал на тях, че той ще ги прави халифи на земята, както той преди вас е направил халифи. И тази религия, която харесва за вас, той ще даде сила на тази религия и страх ще превърне в мира. Те ще служат пред мен и няма да правят равни с мен никого. И онези хора, които ще отказват след това, те ще бъдат личните хора. И вие всичките трябва да спазвате молитвите си и дадете данъка закат и подчинявате на този пророк, да Бог да стане милостив с вас. О, човека, да не мислиш, че неверниците се побеждават на нас със своите сили. Те ще отидат в ада и това е много лошо място. Затова
на всеки неща. Бог с ясни думи ни каза, че вие хиляди пъти ще претендирате, че вие сте вярващи, но до кога? То във всяко изпитание и бедствие ще бъдат, когато ще имате твърди стъпки и ще подчинявате заповедите на Бога и Неговия пратеник с искрено сърце и да не подчинявате така, тогава няма да имате успех. Затова истинския успех, ако искате да получавате и да имате успешен живот, тогава подчинявайте на Бога и Неговия пратеник и да получавате радостта на Бога и имайки страх на Бога в своето сърце, че да не стане, че моя любим Бог от моето някакво дело да не стане ядосен от мен. Трябва да подчинявате заповедите на Бога и така трябва да имате страх от Бога, че всяко добро и всяка хубава морал да вършите за това, че това е заповед на Бога. Когато така ще стане, тогава ще имате успехи. И Бог ще се радва от вас. Ако ще гледаме себе си, на много места ще гледаме, че ние не така подчинявахме, както трябваше. Ако на някой дума ще подчинява заповед, то подчиняваме не от истинското сърце, онези Бог и Неговия пратеник и техните заповеди. Толкова пъти в тези стихове Бог каза, че да подчинявате. Това е свързано с системата на халафът, че ще продължи. Бог каза, че системата на халафът е от Бога и заповедите на Неговия пратеник е част от тази система и религия. За това да подчинявате думите на халифа, това е задължително за вас, че това е от заповедите на Бога един заповед за живота на народа и духовността, за вярващите. Това е много задължително нещо, че да бъдат да станат по-хубави в подчинението. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че онези, който подчинява на моя емир, на глава, той подчинява на мен. И който подчинява на мен, той подчинява на Бога. И така, който отказва заповедите на моя емир, моя глава, той отказва на мен. И който отказва на мен, той отказва на Бога. И подчинение на халифа е по-задължително от някой обикновен глава. Неговият подчинение от сърцето. Ние трябва да показваме как гледаме тези примери в живота на последователите. Ще ви дам един пример. В една битка и Халид бин Валид беше глава на войската, но Хазрат Умар разиялlahu анху заради няколко неща промени на него и в мястото на битката и беше променена глава на войска. В това положение дойде заповеда на халифа, че сега глава ще стане в ръцете на Абу Убайда. Хазрат Абу Убайда разиялlahu анху, мислейки това, че Хазрат Халид бин Валид разиялlahu анху с много добър начин той владее на войската, той не взе тази власт, но Халид бин Валид каза, че ти веднага трябва да вземеш власт в своята ръце, защото това е заповед на халифа.
и без оплакване и без мислейки нещо в сърцето, с искрено и съвършено подчинение ще ви подчиняваме. Това е пример за подчинението, който да стане за един вярващ. А да не стана, че някой има решение обратно, неговите мисли да оплакват и на някой глава да даваме работа на някой човек и да изоставят работата си, който така върши. Нито той подчинява, нито има страх от Бога, нито той е богобоязлив човек. И сега аз знаех, че някои президенти са такиви, които в юни преди да вършат с заповеди, те изоставиха своята работа, че защо ние да вършим работа сега. Те само заради работиха, че ние имахме власт и задължението, тези задължения, които трябва в май и юни трябва да вършат, те не обръщат внимание към това. Такива мисли, те не вършат добро религиозната работа. Това те отказват от заповедите. Те така излязат от подчинението на халифа. Защото халиф каза този заповед, че един президент ще стане за 6 години и ние няма да работим както трябва. Такива хора трябва да имат страх от Бога. И те трябва да се страхуват от Бога. Пророк саллалаху алейхи ва саллям на едно място и възел бейт така на тази точка, че ще слушаме и ще подчиняваме. Дали ще харесваме или да не харесваме. И след това пророк саллалаху алейхи ва саллям, че който не подчинява на Бога, в страшния съд той ще срещне с Бога така, че той няма да има отговор и няма да има извинение. И онзи човек, който така почине, че той не правил бейт на имама на епохата, той ще умре самата на неграмотните хора. Затова ние сме късметливи, че прави бейт на имама на епоха и не сме неграмотни. И онези хора, които отказват на имама, те са неграмотни. Но приемайки след това, че наши дела ще станат като неграмотните, тогава действително ние сме извън от този бейт. И така ще излязаме от подчинението на Бога и Неговия пратеник. Затова правейки бейт, нашите мисли трябва да станат към правия път и да дадем примери за съвършено подчинение. Това е много задължително. Имама на епоха и онези, които правят неговия бейт, какви трябва да станат, то е на едно място така каза, че в нашия джамат само онзи влиза, който подчинява на нашето учение и със своите сили, усилия той подчинява това учение. Но он човек, който само пишейки своето име, не подчинява на учението, трябва да помни, че Бог иска да прави този джамат един особен джамат. И този човек с името той няма да влиза в този джамат. Неговия дела не са от този това учение, само напишейки своето име, той не влиза в джамата. Обещавам се съм каза, че той не е в моите очи в джамата. Той каза, затова колкото е възможно, подчинявайте на това учение и да вършите дела под това учение, че това учение, че да не вършите лошития, греховете и някой посува, имате търпение, да не карате за лошите неща с другите,
да не станете срещу това, че някой друг е станал президент, да няма да го подчиняваме. Така, който става, така, който посува и кара, с добър начин да отнасяте с него. В кавките и в карене, ако има такива неща, тогава също и да прощавате, а не само да прощавате и да отнасяте с добър начин. Той каза, че с сладки думи да отнасяте с другите, с добър морал да отнасяте, с меки думи говорите, добър пример да дадете и с истинско сърце да подчинявате на всичките заповеди и така Бог да се радва от вас. И да враговете да знаят, правейки бед, този човек е нов човек. Не е така, който той преди беше. В жалбите да дадете истинските свидетелства и с всичките си усилия и да подчинявате правия път. След това Бог каза, тези хора се кълнят с твърди думи в името на Бога, че ако ще заповядваш на нас, ние така ще вършим. Но когато има повед, те се върнат обратно. Затова Бог каза, че да не кълнете в моето име, да не обещавате с огромните думи. Ако ще подчинявате така, който в ясните думи е подчиняване, тогава ние мислим, че вие подчинихте моите заповеди, иначе ще стане само думите от устата. И Бог знае какво ви вършите и знае какво има във вашите сърца. Затова обикновено подчинението да вършите заповедите на Бога и да се молите пред Него с добър начин. Сега в Рамазан, който се молите, то трябва постоянно молите и да изпълнявате правата на Бога и човешките права. И както обещания Масия алейхиссалам каза, да пазите от всякаквите кафки и да пазите себе от всякакви лошития и грехове, да имате добър морал и характер. Такъв характер да има с много хубава разлика между Ахмади и Нехмади. Винаги говорите истината. И всичките добрини трябва да вършете. И това е подчинението с ясни думи. Затова Бог е заповядвал. И затова Бог саллалаху алейхи ва саллям е заповядвал. И обещания Масия алейхи салам. И това е желал, че да заповядвал, че джамаат така да стане. И Хилафът Ахмади също се обръща внимание за тези добрини. И 111 години Хилафът се обръща ваше внимание към тези добрини. И така, и то е, че в системата трябва да покажете съвършено подчинение. Не само в духовността, както за Халид бин Валид показва, и да имате кафга, че това е в маруф или не. Но ако Бог, неговият пратеник, саллалаху алейхи ва саллям, е против техните заповеди има нещо, тогава то е не маруф, не волено. Затова, който ние казваме в нашето обещание, че халифа, който ни ще ни даде заповед за добрините, ще подчинявам на това. И да не мислите себе си тълкувани на тези думи, че дали това решение е маруф или не маруф. А Халид бин Валид разияллаху анху каза, в войската, в битката, когато войските срещу един на друг станаха, и Халид бин Валид беше много хубав владетел и мусулманите имаха полза. Тогава дойде заповеда от Умар, това не е маруф. Не. Това е със съвършено подчинение. И
като един обикновен воювател под Абу Беда, той воюваше. Онези, който казва, това е маруф, това не е маруф, позволено, не позволено, на тях, на първия халиф разилата анху каза, че една голяма грешка има. Това, когато хората казват таат дърма, че онези хората, ние мислим, че не е позволени, ние няма да почнем. Хората самите решават, че който не е маруф за това, няма да почнемаме. Тази дума, пророк саллалаху алейхи ва саллям е дошла тази дума за него. То каза, вала ясинaka фи маруф. Вала ясинaka фи маруф. И нито в маруф думите ще няма да почнемаме теб. В такава дума пророк саллалаху алейхи ва саллям и някой има неговите слабости и някой направил листа, че той има такива слабости. Написаха където да знаем, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, че неговите тези думи са заповеди са маруф и тези заповеди не са маруф. Те са добри, те са недобри. И така и обещан си алейхи ва саллям в условията за байт, та дар маруф пише, там има едно скрито нещо. И това е скрито нещо, че е пророк и халифите само заповядват заповедите на Бога. Както обещания Масия алейхи ва саллям на едно място, така тълкува тази дума, че пророк дава заповед за тези неща, които са извън разума на човека. И там забранява, за които разум забранява. И за чистите неща позволява и нечистите забранява. И Бог каза в тези, разказва тези теми. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза тези теми. Всичките позволените неща и непозволените неща с ясни думи той е на нас. И онези, които починяват на Бога и Неговия пратеник, те ще имат спасение и успех. Които ще починяват тези неща, те ще имат успех. Затова винаги трябва да помните, че от халифа и Бог и Неговия пратеник пророк саллалаху алейхи ва саллям, починявайки на тях шерия и традициите, има заповеди от халифа и ще продължават така. Бог каза, ако ще починявате, тогава ще бъдете на правия път. Иначе, оставайки това, няма да имате спасение. Бог пак каза, че онези, които починяват на Бога и Неговия пратеник и които вършат добри неща, Бог обещава на тях, че ще има хилафът при тях. Добри дела не само те вършат, онези, които се молят. И се молят само заради Бога. И не правят равни с Бога. А не само този ширк, който е явни неща, но залите желания, изпълнявайки. И ако не дадат, не правят религията под материалните неща, то е пак един ширк. И но те са добрини, но подчинението е свързано с тези добрини. Затова, ако обещанието на халифа, ако искате да имате полза от благодат и на хилафът, тогава не само трябва да пазите молитвите си,
а да не правят равни с Бога. И също съвършено починение да правите на халифа. Иначе вие ще бъдете от онези хора, които не починяват, както обещания Масия алейхи салам каза. Тогава те на истината излязат от системата на Байт. Така и Бог каза, че джамата на вярващите, които са свързани с халифа, техният джамат, те спазват своите молитви. Те същат внимание към молитвите си. Те отиват в джамиите и дават данъка закат по пътя на Бога. Своите пари, така те чистят своите души заради пари. Заради Бога и неговия пратеник, тяхната религия, те дават своите пари по пътя на Бога. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговите заповеди и над неговите традиции, те почитават на тях. И когато има такава положение, тогава Бог става милостив с такива хора. Затова Бог и да имате милосърдие на Бога, тогава поправете положението си. Когато милосърдие на Бога и ще вземе в чашафа на милостивия и милосърдия Бог в своите ръце, тогава човек ще бъде пазен и който няма да подчинява такава, тогава той ще има наказание от Бога. Тогава трябва да гледа себе си, че колко ние подчиняваме, колко ние изпълняваме заповедите на Бога, колкото се молим за добър начин, колкото ние вършим добрини, колко ние подчиняваме, трябва да гледаме себе си тези неща. Сега аз на Муслим Мауд разилата анху ще ви представя няколко неща от него, които в различните времена той каза, че как джамата след смъртта на обещания Масия алейхи салам имаше такава положение, който всичките имаха притеснение, след имаше спокойствие чрез халифа. Онези хора, които излязоха от стената на Байт и станаха пегами, те не вярваха в халифа и наречеха пегами. Им наречат преди втория халиф те какви бяха и след и избора на втория как те станаха, преди какво мислиха и след това какво мислиха. И враговете след смъртта на обещания Масия алейхи салам как те се радваха. Но първия халиф, когато той стана първия халиф, след това как те се ядосваха и след смъртта на първия халиф и враговете на Ахмадия джамат, те пак имаха надежда, сега джамат ще превърне в групи. Но пак Бог е дал сила на джамата на вярващите и как Бог е превърнал страх в мира за младите момчета. Те имат силна вяра, ще ви представя. Те са много важни за това също, че всеки да знае от историята. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че мусулманите имаха положение, когато той почина, разказвайки това положение, Муслим Мауд каза, втория халиф каза, че обещания Масия алейхи салам, когато той почина, ние имахме същото положение. Той каза, че обещания Масия алейхи салам, когато почина, джамаат имаше същото положение, което беше положение, когато последователите имаха след смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Ние всичките мислихме, че обещания Масия няма да почине сега. Имаше резултат. За една минута в нашите сърца ние не мислихме, че обещания Масия алейхи салам, когато ще почине, какво ще стане.
той каза, че аз не бях дете. Аз бях младо момче. Аз написах статии в вестниците. Бях на едно списание. Но за къде се името на Бога за една секунда не мисли в своето сърце, че обещания Месия алейхиссалам ще почине. В последните години обещания Месия алейхиссалам имаше такива тълкования, в които пишеше, той ще почине. В последните дни много имаше такива тълкования, откровения. Но въпреки това, че обещания Месия алейхиссалам има тези откровения и пишеше в тези откровения година и дати. И въпреки това, че в книгата Ал-Васият ние четохме, но мислехме, че тези неща ще станат след 2 века. Затова никога не мислехме, че когато обещания Месия алейхиссалам ще почине, какво ще стане. И ние имаме такава положение, че мислехме, че обещания Месия алейхиссалам няма да почине пред нас. И когато наистина той почина, тогава ние не разбрахме какво ще стане, че той е починал. Той каза, че аз помня, че след смъртта на обещания Месия алейхиссалам, когато дадахме кафен и измихме неговото тяло, и мислехме, че там дрехите и там неговата брада, когато от въздуха и някой казваше, гледайки това, че гледахме него дрехи или гледахме, че неговите брада търпери. Някой казва, че кефен търпери, той е жив. И когато взехме неговото тяло в град Кадиян и там оставихме в една градина, имаше време 8 часа или 9 часа, че ние така мислехме за него. Когато пристигнахме в Кадиян, неговото тяло 8 или 9 часа беше в градина. Хаджа Камалудин пристигна в градина и вземайки на мен каза, че Мия, мислиш нещо, че след смъртта на стани мисия какво ще стане? Аз казах, нека да стане нещо, но какво ще стане, не мога да казвам. Той каза, че аз мисля, ние всичките на Молви Саиб за халифата Масия да правим бейт на него. Той каза за възрастта, за това, че аз четох книгите, но не толкова имах. Аз казах, че обещания Месия съм не писах някъде да правим бейт след него на някой. Затова защо да правим бейт на Молви Сахиб? Че в Васият беше писано, но аз не мислих това. Когато той каза, тогава той започва да говори с мен, че ако сега няма да правим бейт на един човек, тогава нашия джамаат ще бъде нарушен. След това той каза, след смъртта на пророк саллаллаху алейхи ва саллям така стана, че народа прави бейт на Хазрат Абу Бакър. Това беше много важно нещо. Хаджа Сахиб каза, че след смъртта на пророк саллаллаху алейхи ва саллям народа прави на Абу Бакър и каза, че той е халиф. Хаджа Сахиб каза, че ние трябва да правим бейт на един човек. И за това място, Хазрат Молви Сахиб, няма друг човек, който е на неговото място. След това той каза, че Молви Мухаммад Али Сахиб също каза, Хаджа Сахиб каза на втория халиф, че Молви Мухаммад Али Сахиб така мисли, както аз. Той каза, че всички целия народ да прави, целия джамаат да прави бейт на Молви Сахиб и джамаат с един глас, че събирайки те се молиха на първия халиф, те вие да вземете бейт на хората. Правихме събрание в градината и първия халиф произнесе един реч и каза, аз не искам да стана имам. Аз искам да правите бейт на някой друг човек. Той каза в
първо моето име той каза, след моето дядо Мир Насир Наваб Сахиб, след това моят зет Наваб Мохамед Али Хан Сахиб, и така и той произнесе другите имена, но ние всичките казахме заедно с един глас, че вие ще станете халиф. Тогава всичките правиха неговия бейт. И в някои традиции Хаджа Сахиб той също публикувал, че в Ал-Васият книга ние трябва да вземаме един халиф. Затова първия халиф той представи неговото име. Хората така мислиха. Положението да изпълняват своите цели, те така мислиха. Тези хора правиха бейт на първия халиф, но в своите сърца, който те нямаха истинска душа за подчинението на халифа. Те нямаха това. В сърцата имаха друго нещо. И така те мислиха също, че как че анджуман системата да не по-силна срещу халифа и да вземат цялата сила чрез анджуман с силата своите ръце. С тази комисия за тяхното мнение, казвайки, муслима отказа, разилатарено, че след 15 или 20 дни, когато правихме бейт, един ден Молви Мохамед Али Сахиб се срещна с мен и каза, че Мия Сахиб, дали мислихте, че как нашата система ще продължи? Казах да. Че какво да мислим сега? Ние правихме бейт на Молви Сахиб. Той каза, че това е нашият глав, че системата как ще продължи. Аз казах, че това не трябва да мислим така, защото когато правихме бейт на един човек, той ще знае, че как ще продължи системата на джамата. Ние няма да мислим за това нещо. Тогава той мълчи, но каза, че трябва да мислите за това. Няма спокойствие за това. И какво те мислиха в своите сърца, тези думи показаха. И те показаха какво имаха в сърцата, че първия халиф, че неговия бейт. Те правиха бейт само за някакво нещо, не от сърцето. Затова те нямаха спокойствие в сърцата. И обитанието на Бога, което е свързано с халифа, с неговия бейт, че ще има спокойствие с него, те не имаха. Те нямаха това. Подчинението, което трябва да имаше съвършено подчинение, те не искаха да стане в това. И в системата на духовността, като материалната система, те искаха да правят. И им гледаха резултат, че те са няколко сега в съвета. И в истината няколко хора, и които те имат система, те са с тях. И онези, които под халифа има джамат, това с благословието на Бога, те са повече в 200 държави в света. И казвайки това нещо, че враговете и след смъртта на обещания Масия алейхиссалату вассалам, какво мислиха за бъдещето на джамата, какво казаха враговете, какво казаха след смъртта за бъдещето на джамата. Муслим Ауд разияллаху каза, че когато обещания Масия алейхиссалам почина, обикновено мислихме, че мислиха хората, този джамат ще бъде нарушен. И враговете се радваха, няма да имат пари и няма да имат развитие. И за обещания Масия хората дадоха пари.
но когато след 1-2 години гледаха, че джамаат има развитие в членовете и за жетвата те имат развитие и за разпространяването на религия те имат развитие, те ново така казаха, че Молви Нурудин Сахиб в истина те са много опитан човек в джамата и затова джамаат има развитие чрез него. В живота на Мирза Сахиб всичките работи Молви Сахиб вършеше. И каза, имаше името на Мирза Сахиб за показване на хората. Той каза, че ходжите, които гледат материалните неща, в времето на обещания Масият лесно казаха, че тази система върви чрез Молви Нурудин Сахиб. След смъртта на обещания Масият, когато гледаха, че Молви Сахиб в неговото епоха джамаат има развитие. Те така промениха своите думи и започна да казват, че ние казахме, че преди Молви Нурудин Сахиб вършеше тази работа и след смъртта на обещания Масия работата продължава така, както преди. И този джамаат върви чрез Молви Нурудин Сахиб. Разказвайки думите на някои хора от членовете на джамаат Гуджрат казаха, когато почина обещания Масия алейхи салам, тогава един ахле хадис ходжа каза, сега ще има наказание за вас, зато пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че след пророк има хилафат, че обещания Масия алейхи ва саллям е пророк. Вие казвате, че той е пророк и след пророк трябва да има хилафат. И вие няма да имате халиф, защото вие знаете английски, затова вие няма да отивате към халифа. Този приятел каза, че втория ден, когато имах новина от след имаше тар, мейл, и сега в нашето време в една секунда новините отиват чрез интернет, отиват в другите части на света, чрез телефон. По това имаше само мейл и след 2-3 дни пристигаше това. И след 2 дни получих, че джамаат е правил бейт на Молви Нурудин Сахиб и го прави своя халиф. Когато Ахмадите казаха на този, че Нурудин е много учен човек, затова той направи халиф. Ако след това имаш халиф, това ще гледаме. И когато първия халиф почина, той каза, сега беше новина, сега ще гледаме някой ще стане халиф. Втория ден получим новина, че джамаат е правил бейт на моето ръце. Това той каза, че не знаем, че вие не сте обикновени хора. Пак той не вярва. Сега също казват и затова те се ядосват. Този огън има в техните сърца. Постоянно те имат тези огън, както вече казах, когато имаше избор тия халиф, един ходжа каза. Всичко гледах това поемтия. Така се личи, че Бог е с вас. Бог помага на вас, но гледайки тези знаци, хората не вярват, но имат повече враждебността. Но въпреки това Бог дава развитие на този джамаат, който е свързан с халифа. Има повече джамаат в света, в далечните качета на света. Хората имат силна връзка с халифа и напредва в това. Нека Бог също напътства на онези, които са свързани с халифа и с джамата, и ги ще ви дам 2-3 примери как помага на тези хора Бог. Както някой ходжа каза, че Бог е с вас, Бог помага на вас. Един пример, че Бог е с нас и то е за
заради това, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, че ние сме неговите истински слуги и ние разпространяваме истинското учение на Бога в света. И Гисао, едно далечно място има държава, там има стара жена. Тя каза, че в съня гледах, че нашия мисионер дал една книга на нея и каза, че твоето на спасение има в тази книга. Когато отваря тази книга, там има една снимка. Аз казах на мисионер, че кой е този човек. Той каза, че той е халиф на Бога, на Бог избрал на него. Следващия ден тази жена дойде при нашия мисионер. Мисионер каза, че вашия сън е избърнат. Бог напътства на вас към правия път. Тя каза, кълна се в името на Бога, от днес съм Ахмади. Наистина халифа на Ахмадия е от Бога. Този хилафът, който има, той е от Бога. Тя прави веднага бейт и тя участва в всичките програмите на джамата и също раздава данъка закат и с много кураж тя проповядва и казва на хора, че как Бог е напътствал на нея към правия път. И така и от Египет един приема, той каза по МТА и гледайки проповеди на халифа, аз преди това върших много грехове и изкарах с хората. Гледайки МТА, се обърнах към религията и след това ще обещал на Бога, че ще стана Ахмадия, халиф напътства на нас към правия път. И така има други примери, има как Бог в различните времена, в различните места, различните държави напътства на хората към правия път. Камерун, град Марва, мисионер инчарж каза, че хората гледат МТА и от когато МТА Африка започнал, много хора гледат, особено там. Те гледат моите проповеди и след слушайте проповедите имат една голяма промяна и хората се обръщат към джамата и които са Ахмадите имат силна вяра и те искат да бъдат свързани с халифа и да показват пълно подчинение. Това отношение с халифа и обич, то е от Бога с халифа и докато с халифата Ахмадия ще има този обич и връзка, и тогава страх ще бъде превърнат в мира и Бог ще помага на хората, иншаллах. Когато имам в различни места, хората пишат и хората разказват, че как приемайки Ахмадия джамат, Бог е дал възможността на тях, че тя има силна връзка с халифа и когато те имаха страх, Бог превърнал техния страх в мира. Онези, които ще бъдат свързани с халифа, ще подчиняват заповедите на Бога и неговия пратеник пророк саллаллаху алейхи ва саллям и ще спазват молитви и изчистят своите сърца и ще раздават пари в пътя на Бога и ще показват съвършен подчинение. Те винаги ще получават благословите на Бога чрез халифа. Света ще гледат, че хората ще станат единни. Освен това няма да стане това. Затова да получаваме това нещо и да получаваме винаги благословите на Бога, членовете на джамата. Всеки от нас винаги трябва да се молим, че Бог да продължи това благодат в джамата винаги. С молитвите, с благословите на Бога, целият свят да стане мусулманин чрез нас и да стане един народ и пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговия
неговото знаме да сели свет да дойде. Нека Бог да ни даде възможността така. В предишния забравих в проповед, че когато сложихме основа на тази джамия, аз бях в Канада или отидох там. Тази дата беше след когато отидох в Канада и те взеха една тухла и 10 октомври 2016 година с молитвите. Господин Усман Чини сахиб е сложил основа на тази земя и така започва да построи тази земя и основа е от господин Усман Чини сахиб. Той е сложил основа и така може да казваме с благословите на Бога. От рода на китайския народ и част от това да се молим, че в Китая да разпространяваме исляма и Усман Чини са винаги желаеше това и мислеше как да пристигне съобщение на исляма в Китая. Ние да се молим, че нека Бог да увеличава неговото място в рая и там да се молим, че в Китая да Бог да разпространява истинското учение на исляма и Ахмадият. Много да молим за това и Аллах да даде милостта на нас за това. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر